Много често ме питат как да се научим да слагаме тавани ние. Много майстори искат да начинат да почват да слагат тавани. Към почвайте, слагайте. Има го всичкото в интернет. Разбира се, че всичкото трябва да го тестваш, да го разбереш какво, как, накъде, но много е важно да не се занимавате с обучение на обектите, на клиентите, защото това е много дурна работа. Клиента не е длъжен да ти плаща това обучение. За какво става въпроса? Примерно, в нашия случай делим платното. Една зона, втора зона и трета зона. Има специален и такъв профил сепариращ. За каквото е предназначен? Предназначен за това, като да можеш да вкараш две платна. Както в нашия случай едното платно нагоре ще дойде, следващото е така ще. По същия начин, по периметъра профила. Ето го, аз още не залепих, недовършена история. Виждате ли? Двете и тези неща, как им са две направляващи и тези истории, трябва да бъдат максимално съединени. Сега накрая ще ви покажа и тук как изглежда. Виждате ли с корниза? Всичкото е подкарано, да може единия корниз да вкараш, после втория. И това е. Това е всичката работа. Държим линия. Опънати тавани за вашия дом.